Конкретното финансиране по всяка една ос ще бъде доуточнявано, обясни заместник министър Жечо Станков, но уточни. Тук е момента, за съжаление, да спомена и нещо друго, че доста общини се обръщат към нас с въпроси, които до една, по един или по друг начин са пристигнали до тях чрез информации, които са достигнали до тях чрез некоректни, да ги наречем, организации, които се опитват по един или друг начин да извлекат финансова облага и да помолят общините още от сега да правят необходими обследвания в една или в друга насока. А повярвайте ми, Министерството на енергетиката ще даде достатъчен срок на всички общини, след като отвори необходимите оси за кандидатстване, да могат да бъдат направени съответните проучвания, съответните, така да се каже, енергийни одити, за да можете да кандидатствате по тях. Жечо Станков призова аудиторията да се информира за предстоящи финансирания от сайта на енергийното ведомство. Не се подлъгвайте по мнения и така препоръки на ако щете ще ги нарека, консултанти, които единствената им цел е да извлекат финансови облаги от общините, а гледайте конкретно какво ни предстои. Заместник министърът на енергетиката съобщи, че предстои конференция, на която ще бъде представен точен анализ с конкретни суми по съответните оси.